Just check them. Добър ден! Благодаря ви, че уважихте поканата. Темата на днешната пресконференция е приоритетите и взаимодействието в работата между националното ръководство, делегацията на българските социалисти в Европейския парламент. Ние стартираме поредица от така наречените координационни срещи между ръководството на БСП и нашите представители в Европейския парламент, тъй като през следващите няколко месеца предстоят доста чувствителни и важни за България теми да бъдат обсъждани в европейските институции. Знаете, че по време на предизборната ни кампания за европейските избори много подробно разписахме нашите приоритети и очертахме онези червени линии, които представителите ни в Европейския парламент няма да преминават и националните интереси, които ще защитават. В рамките на разговора днес очертахме няколко основни приоритета в взаимодействието и в работата на делегацията ни. Аз само ще ги рамкирам, после колегите Петър Витанов и Цветелина Пенкова ще се спрат по-подробно на тях. На първо място това е предстоящите обсъждания по пакета мобилност. Знаете, че вчера имаше гласуване в Комисията по транспорт на Европейския парламент. Пакета мобилност, пречупено през призмата на защита на интересите на нашите превозвачи и на заетите в този сектор. Втората тема, която е много важна за нас, тя е свързана с Брекзит, преговорите по излизане на Великобритания от Европейския съюз и в частност последствията за българските граждани, които живеят в Великобритания. При двата сценария. Дали ще излязе Великобритания с сделка или без сделка, както се казва. Следващия бюджет на Европейската комисия 2021-2027 година. Знаете, че ние много ясно сме разписали, че ще настояваме за запазване на кохезионната политика, на размера на средствата и увеличаване на размера на средствата, които ще бъдат предоставени на България, но тази тема е много пряко свързана с темата Брекзит. Още една чувствителна за страната ни тема, това е реформата в сферата на миграционната политика на Европейския съюз. Още повече заявленията, които бяха направени след срещата на президента Макрон и премиера на Италия Конти, липсва ни някакси националната ни позиция. Надявам се, че правителството ще защити български интерес по време на преговорите и на разговорите, свързани с реформата в така наречения Дъблински регламент. Нашите колеги в Комисията на Европейския парламент ще го направят. И не на последно място по важност, това е новата Европейска прокуратура. След гласуването вчера в Комитета на представителите на държавите членки за Лаура Кьовеши, ние очакваме едно наистина старт на едно ефективно разследване на злоупотребите с европейски средства, което е от огромен интерес за българските граждани, тъй като имаме редица примери за злоупотреби с европейски фондове. Имаме такива емблематични примери в София, ремонта на графа и така нататък. Не на последно място, основен приоритет в работата на нашите евродепутати и на българската делегация, това остава приемането ни в Шенген и всички действия, които могат да предприемат те като членове на Европейския парламент. Категорично не приемаме промяната в позицията или това лъкатушене в позицията на премиера на страната. В България заявява, че искаме да бъдем приети в Шенген при посещение в Берлин. Той заявява точно обратното, че в момента ние нямаме интерес от влизане в шенгенското пространство. Когато имаш национална цел, има национален консенсус по тази цел и правителството е длъжно да я следва. И не на последно място, отпадането на механизма за сътрудничество и проверка, който вече е изчерпал своя ресурс, повече от 12 години България под мониторинг и замяната му с общо европейски такъв. Давам думата на Петър Витанов, ръководител на българската делегация в Европейския парламент. Благодаря. Добре. Благодаря ти, Дени. Благодаря ви, колеги, че се отзовахте. Може би малко по-далеч. Целта на нашата среща беше да установим едни регулярни практики, при които си взаимодействаме по-ефективно, по-продуктивно, така, щото да нямаме разминавания в позициите.
членовете на Европейския парламент и Националния съвет на Българската социалистическа партия, установихме правилата, при които тая координация ще се осъществява. Специално аз докладвах и информирах колегите от изпълнителното бюро последните развития пакета мобилност, тъй като имаше един вод вчера за бъдещето на трите файла, които съставляват тъй наречения пакет мобилност, това, което предстои пред нас и евентуално начините, по които бихме могли да повлияем за бих казал по-благонадежно не само за българските превозвачи, не само за страните от тъй наречената периферия, а и въобще за установяване на един по-компромисен общ подход и общ текст, който в крайна сметка да стъпва и върху основните ценности на Европейския съюз, именно свободното придвижване на хора, услуги, капитали и т.н. Дени очерта другите приоритетни цели в сферата на комисията, в които аз участвам, именно комисията Либе, Шенген, нееднозначните послания на нашето, така бих казал, на правителството като цяло и най-вече на министър-председателя, който първо обърква българското общество, обърква западните партньори и струва ми се не помага за решаването на една приоритетна цел, която сме се обединили всички политически партии, механизма за сътрудничество и оценка, за който вече стана дума, и нашия стремеж той да бъде трансформиран в общ доклад за върховенство на закона на всички държави членки, за да престане той да бъде обект на спекулация и инструмент за решаване на вътрешно-политически цели на някои западни страни. И разбира се, насоките, в които ние ще работим през следващите месеци, защото предстоят избор на нови комисари, изслушване, нашите действия. По това коментирахме как и по какъв начин бихме могли да подкрепим нашите комисари, защото нашите имам предвид левите, представителите на социалистическите управления и не само в Европейския съюз, тъй като ситуацията в момента е такава, че на практика има повече десни управления в рамките на Европейския съюз, но повече леви комисари, което създава предпоставки за тяхното, бих казал, жаргонно отстрелване. Така че това бяха темите, които обсъждахме, и съм убеден в така рамкирано бъдещата ни координация, че то ще бъде ползотворно и няма да предизвиква, как да кажа, нееднозначни интерпретации. Добър ден и от мен. Благодаря ви за отделеното време. Аз ще кажа няколко думи по темата за Брекзит, която вече споменахме, тъй като тя е от основно значение както за нас, така и за всички европейски граждани. Има своите измерения във всяка една от комисиите, които всъщност ние активно наблюдаваме. На първо място, предполагам, знаете, в сряда беше приета една резолюция, в която Европейския парламент ясно изразява своята позиция, че сме готови да подкрепим едно евентуално удължаване на срока на напускане на Великобритания, а при положение, че те спазят всички свои изисквания по отношение на финансовите задължения към Европейския съюз и при положение, разбира се, че правителството на Великобритания поиска едно такова удължаване. Разбира се, това, което наблюдаваме в момента е, че Борис Джонсън изглежда твърдо решен да напусне съюза в рамките до края на месец октомври, дори без сделка. Това ще доведе до един много сериозен и политически, и икономически хаос, което засяга голяма част от гражданите на Европейския съюз и, разбира се, в частност българите, които живеят на острова. Към момента така е оглушително мълчанието на българското правителство по отношение точно на тези въпроси, как ще бъдат защитени правата на българските граждани, които са там. Много други европейски държави взеха адекватни мерки, увеличавайки своите представителства в посолствата и консулствата на територията на Великобритания. За жалост, при нас ситуацията е, че нашия епа хора в българското посолство в Лондон трябва да обслужва нуждите, интересите и да защитава интересите на българските граждани, които живеят там, които по различни данни наброяват над 200-300 хиляди учащи, работещи хора, които пребивават и изкарват
своите пари там. Разбира се, ние трябва да следим с много задълбочен интерес какво се случва и какви ще са последствията. И трябва да се вземат много, много ясни позиции от страна на правителството. Ние си ги призоваваме да започнат да наблюдават тази тема по-активно. И по отношение, така една кратка препратка ще направя това, което и госпожа Златова вече спомена. Бюджетът е една от основните теми, които се обсъжда в Европейския парламент. Разбира се, Брекзит има много директно отражение върху размера на този бюджет. Ще наблюдаваме един спад от над 12%, което всъщност е частта, която Великобритания в момента плаща. Разглеждат се много различни сценарии, по които тази липса ще трябва да бъде компенсирана и това са едни от основните теми, които ние всички наблюдаваме с особен интерес. Една от комисиите, които аз активно се занимавам, е регионално развитие, в която всъщност е част и кохезионния фонд, изключително важен фонд за сближаване, изключително важен за държави като България. И се надяваме, че ще успеем да постигнем резултати, които наистина да нямат отражение за намаляване на парите в тези толкова важни за нас парични потоци от Европейския съюз. Благодаря ви. Благодаря, колеги, ако имате въпроси. Значи това, което аз казах, е, че очакваме ефективно разследване на злоупотребите с европейски средства от Европейската прокуратура. Защото имаме редица примери за проекти, за които има съмнения за злоупотреби, има обществено недоволство от тези проекти. Не съм призовавала, ако правилно ме цитирате, не съм призовавала да разследват кандидати за кметове, просто призовах ефективно да започне да работи Европейската прокуратура. Още повече, че в тази прокуратура има двама делегирани български прокурори. Всяка държава членка, която е подкрепила създаването на Европейската прокуратура, делегира двама прокурори в Европейската прокуратура, защото знаете, че един от основните проблеми, които бяха поставени по време на европейската кампания, беше свързано именно с корупцията при управление на европейските средства. И когато има такова съмнение в обществото, има и конкретни за някои от проектите и конкретни доказателства. Очакваме Европейската прокуратура, чиято основна цел и задача на този етап е да разследва именно злоупотребите с европейски средства и да защитава финансови интерес. Навсякъде, където има такива злоупотреби, дали ще бъде в местна власт, независимо дали е по време или след кампания, дали става дума за строеж на магистрали, на пътища, за строеж на стадиони в малки населени места, за ремонт и саниране на заведения, дали за други проекти, по които са кандидатствали частни бенефициенти. Щом има съмнение и предоставени тези съмнения и конкретни факти на разследващите органи, те трябва да бъдат разследвани. Това е една от основните цели и задачи на Европейската прокуратура. И съм сигурна, че това е очакването на гражданите, поне тези впечатления и тези неща споделиха по време и на кампанията. България е една от страните, които от самото начало подкрепи изграждането на Европейска прокуратура. Тук е микрофона. Добре, значи господин Витанов, вие споменахте, че сте обсъдили, че сте представили начините, по които може да се повлияе положително за пакета мобилност. Да кажете какво може да се направи така, че да се постигне от тук нататък по-компромисен текст в защита на националните интереси? Благодаря ви. Това, което предстои, е едно гласуване в Европейския парламент следващата седмица, в което да се вземе решение дали тези три файла, три досиета, да отидат на тристранно съгласуване между институционално, по-скоро в рамките на Европейския съюз, но между различните му органи, Европейски съвет, Европейски парламент и Европейска комисия. Първата ни цел ще бъде да потърсим по-широка подкрепа за нашата позиция преди това гласуване, но предвид резултата, който се получи вчера, аз съм по-скоро песимист. От тук нататък как действаме? Ако отиде на тъй наречения триалог, имаме по-добра изходна позиция спрямо предходния мандат, поради факта, че Румъния ще получи
еврокомисар по транспорта, а Румъния изцяло подкрепя нашите виждания по отношение на пакета мобилност. Другото нещо, което би могло да бъде направено, говоря в качеството ми на европейски депутат, е да получим възможност да сме докладчици по едно от тези три досиета. Тогава ще имаме възможност да участваме в тези тристранни преговори и да влияем върху законодателния процес. Така че това са непосредствените цели, които ние си поставяме за сега. Само може ли да обобщим темата за пакета мобилност? В България останахме с впечатление, че битката е загубена. Има ли все пак някакъв шанс нещо да се промени или нещо да все пак да има нещо позитивно за нашата страна, не само за нашата, изобщо хората, са страните, които са нашата позиция? И към госпожа Златева, БСП има кауза и от доста време атакува некачественото строителство. Има съмнения за злоупотреби, пристроежа, некачествено и неточно изпълнение на проектите, на параметрите, които са заложени в проектите. Да разбирам ли, че ако имате данни, вие бихте сигнализирали Лаура Кьовеши за злоупотреби при строителство на нашите пътища и за други проекти, които са с европейски средства? Дали всичко е загубено? Не всичко е загубено. Убеден съм, че не всичко е загубено. Дори да се стигне до тристранни разговори, това, което липсва и не е една добра основа за започване на преговори, липсва оценката на въздействие. Ако тези мерки бъдат приети, какво би се случило в сферата на околната среда? Защото е прието в Европейския парламент предложение празните камиони на всеки 4 седмици да се връщат в държавата на регистрация на фирмата. Това по какъв начин влияе върху околната среда и по какъв начин изпълнява основните цели не само на групата на социалистите и демократите, но един от основните приоритети на новия Европейски парламент, това е зелената икономика. И зеления транспорт с силно намалени декарбонизация, с намалени въглеродни емисии и т.н. И това е точно в противоречие на всички тия цели, които си поставяме. Тоест ние искаме да получим оценка на въздействие така, щото европейските депутати да могат да направят един информиран избор. Защото ако се приемат тези текстове, стотици хиляди души ще останат без работа първо, ще се увеличи много замърсяването на въздуха и ще се предизвика нова социално-трудова вълна от мигранти в посока Западна Европа, нещо, което струва ми се, нашите западни партньори не искат. И не на последно място, ще се увеличи цената, стойността на всяка една стока, защото ще се увеличи цената за нейното транспортиране. Ако успеем да убедим нашите европейски партньори в тези аргументи, аз смятам, че ще имаме по-добра база за преговори. Още повече, Европейската комисия и изначалните предложения нямат нищо толкова радикално в тях. И ще се търси консенсусни текстове и консенсусни решения между тези крайни позиции на Европейския парламент, не чак толкова крайни на Европейския съвет и по-допустимите на Европейската комисия. Ако мога да отговоря накратко, БСП и досега, когато е имала сигнали за злоупотреби или за съмнения за злоупотреби с европейски средства, като например сигнала, който внесахме към генерална дирекция ОЛАФ за некачественото пътно строителство, ако имаме такива сигнали, естествено към органите, които трябва да ги разследват и да защитават финансовите интереси на Европейския съюз, ще ги внасяме и ще ги препращаме. Пак казвам, такъв сигнал към ОЛАФ вече внесахме преди няколко месеца, мисля, че беше в началото на годината. Ролята на тази прокуратура е наистина да разследва злоупотреби с европейски средства и всеки, който смята, че има доказателства или има документи и факти, той може по надлежния ред, съгласно правилата, да сезира съответните органи. Тук е много важна, пак повтарям, ролята и на двамата български прокурори, които ще бъдат делегирани към Европейската прокуратура. Благодаря ви. Аз имам въпрос точно
свързан с това, с което завършихте. Имате ли позиция по казуса с двамата български представители в Европа за европейски прокурори всъщност? И втория въпрос е свързан с внесеното по-рано предложение от Корнелия Нинова в парламента за създаване на анкетна комисия по случая с БНР. Изобщо как очаквате да се развие този казус? Благодаря ви. По отношение на двамата български делегирани прокурори, ние многократно сме изразявали нашето становище, че трябва да има един много ясен, да има много ясни критерии и процес на подбор на тези двама български прокурори, делегирани в Европейската прокуратура. По отношение на временната анкетна комисия, днес колегите в парламента внесаха такова искане за създаване на анкетна комисия, която да провери всички факти и обстоятелства около създалата се наистина много неприятна ситуация в Българското национално радио. Доколкото съм информирана, тя ще получи подкрепа и на другите парламентарни групи, защото и българското общество, и всеки един от нас трябва наистина да знае какво се е случило в Българското национално радио. Тези съмнения за влияние, за цензура трябва да бъдат проверени. Много неща бяха казани по време на изслушванията и в наред колегията на програма Хоризонт и на директора на Българското национално радио, но смятаме, че парламента много. Ние и по други казуси сме инициирали временни анкетни комисии. Депутатите ще имат пълен достъп до цялата информация, ще проведат изслушванията и ще могат наистина да установят реалната ситуация и фактите, истината около този, пак казвам, доста неприятен казус, свързан с Българското национално радио и най-вече програма Хоризонт, защото преди всичко това е обществена медия и тук е засегнат и обществен интерес на всеки един от нас. Благодаря ви. Благодаря ви, колеги, да ви пожелая хубави празници.